Дни проливни валежи доведоха до преливането на реки и язовири в най-гъсто населения щат на Австралия, Нов Южен Уелс. Водата погълна квартали, улици и коли, принуждавайки хиляди да се евакуират. Голяма част от жителите на района, които изгубиха домовете си при пожарите през 2019 година, се страхуват, че отново ще останат без покрив над главите си. За Джош и Сара кошмарът вече е реалност, след като придошлите води отнесоха къщата им в деня на сватбата им. Нищо не ни остана. Всичко, което имахме, беше в къщата. Спасителни екипи са се отзовали на най-малко 750 сигнала за помощ. Провеждат се акции по спасяването и на домашни любимци, които са останали блокирани в наводнените постройки. Очаква се обилните валежи по източния бряг да продължат и през следващите дни.